Накаде? Thank you.
Look at it, let's go.
brzy. Thank you.
up. Yeah.
almost an hour, brother. Dobré si?
Si. Nossa, sugiro ele tá para as. Добре, какви са тия бели ленти тука, бе, да му еба майката? Не, не съм. Експерта надолу.
Нагоре ли? Не знам. Yeah.
Dobro, zadnja kresna. Thank you.
някъде.
Абе, това да не е стария трак. Но, да не е джуниора. Тука сме!
Голяма туба с изолирбанд. Аз пък с изолирбанд, с дък тейп. Е, там. 9. Това са без, не, без номера. Празна с дък тейп цялата обутана. Е, тая бялата, е, тая. Без номера си, това е. Поли да държи, знам. Кой върва? Не, кой върва? Кой са? Искаш спирачка и ти уходениш. Мано, да отпустим. Еде, който да следващия. Ти имаш гориво в то. Кой съм? 6. 112. Тук хара е Станислав Чов. Втори брат. Детето от... Абе, снима ли камерата? Да. Много яко, а? Мамай, трети вървиш, бе. Да, а и ти ми дължиш една бира там на порчето, където ти казах. Да. Знаеш колко хора спроси? Не. На къде? Айде, бе, ходи. Вземи това, вземи това. Ти не зарежда ли? Опа! Опа!
hop, товарам. Thank you.
Е, не, там е, май. Ма ще направя гъс, ако... Деба! Thank you.
се дразна вече. Много е гладно. Много се дразна вече. Ето тук. Върни се оттам отзад, ако тук е гадно.
Кар, кар. А? Свиркам ти. Е, не чу. Давай, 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 кар. Добро е! Викам се спускането като в Румъния! Само да беше маркирано като в Румъния! Е, па май така изглежда. Ти на тия ленти не им вървай.
Yeah.
А? Некъде? Да. Mm-hmm.
тоа. С каква гума? Тоа лоп тоа. А. Thank you.
Готови ли сте? Насам!
бе, кога изпреваря? Кога ни изпреваря? Това е... Стандартно там, нататък. А? Стандартно там. А, бе, аз ще окарам по бели лентия. Е, шо, нагоре, я? Емиле! Ти, го види! Тяп! Направи ми на там ли сме, верно? Експерта по бяла лента, бе! По-добре да не беха маркирали тия човек. Честно. Давай, давай, че не имам време.
О, внимай! Ебал съм го хобито. Ебал съм ги от тапанарите. Това не мога си. А, бе, натам ли е лентата? Да, наляво. И как ще бъде тъпа? Той тук има пътека, ама не знам да къде е. Yeah.
Не. Давай, кари, кари, кари. Давай, давай, аз имам GPS. Там е. Да? Да. Добре ли си? Добре ли си? Добре, добре.